Готина анимация, а? Какво ще кажете? А сега нека да я направим заедно в DaVinci Resolve. Първата стъпка, с която трябва да започнете, е да запишете видео на себе си, но ако не ви се занимава, може да използвате просто моето видео, аз ще го прикача към файловете на клипа долу в описанието. След това трябва да си изберете няколко елемента, аз лично съм избрал 6 елемента за това видео, може да изберете повече, може да изберете по-малко, може да са снимки или видеоклипове, няма абсолютно никакво значение, но за това видео ще използвам снимки, за да не ми гръмне компютъра и за да улесни малко нещата. Но ако вие решите да ползвате видеоклипове, принципът е един и същ. След като сте импортнали вашите файлове в DaVinci Resolve, следващата стъпка е да започнем нашия 3D Composition. Затова аз просто ще дойда на моето видео, ще го кътна където трябва. Ето тук свършва. Така, до тук. Грабвам видеото от този бутон и сега в момента имаме само видео без аудио. След това може да натиснете Desktop бутон, Open in Fusion Page. Това видео не е точно за начинаещи, така че ако те първо започваш да използваш DaVinci Resolve или Fusion, бих ти посъветвал да гледаш туториали. Туториалите на Кейс Ferris са доста добри, така че аз препоръчвам неговите. Първото нещо, което аз винаги правя като почна Fusion Composition е да се сложа background. Бутам алфата на Max надолу. Прикачвам си Media и Node. След това, много важно, сега ще използваме Magic Mask. Ето така, ще си копираме само Media файла. Прикачваме го към Magic Mask. С 1 и 2 се сменяте windowлите. Да кажем, от тук ще почна да траквам. Също така искам да кажа, че аз в момента използвам версия на DaVinci 18.5. Така че някои функции може да изглеждат малко различно, но правят едно и също, така че ще се оправите. Ето този фрейм тук ми изглежда добре. Маркирате си го така. Гледаме да обхванем и 100, искам да обхвана и 100. И сега слагаме Subtract на ерията, която не искаме да влиза в Magic Mask. След това избираме Better като Tracking Mode, за да може да го тракне по-добре. И натискаме този бутон и той така ще тракне напред и назад. Сега ще отнеме малко време, така че ще имаме малко coffee break. Добре, готови сме с Magic Mask. Нека да го прегледаме как се е получил. Окей, изглежда доста добре. В принцип имате и мат настройки, които може да коригирате Blur, Erode, Dilate, Gamma, такива неща. Може са полезни, аз лично ми се е получил доста добре, понеже е доста добре осветен кадъра, самия кадър. Сега прикачаме Magic Mask към Image Plane 3D, това ще съедини нещата да са в 3D. И така, сега какво може да направите, понеже ние няма да използваме камера в този 3D Composition, понеже няма да има смисъл, ще дойдем ето така и ще сложим един рендерър и след това ще го прикачим към Merge, за да видим как изглежда. И както виждате, тук може да ме видите моята малка версия, така че трябва да я увеличим. Идвате на Transform, на Image Plane и го бацате на 3. Аз така вече го тествах и мисля, че 3 става перфектно, даже и да не е перфектно, е почти перфектно. И вече го откачваме, понеже знаем, че бачка. By the way, ако се чудите как може да си видите така самите файлове, да виждате снимка, натискате десен бутон и Force Source Style Pictures. Доста полезно, аз лично, откакто го открих, вече не си ренейвам ноудовете, понеже доста по-лесно се ориентирам. Сега ще сложа един Merge Node от Toolbar и след това ще почнем вече да правим нашия основен Composition. Ето така, маркираме Ctrl, клик, така. Прикачваме си ги. Така ще ги грабнем нагоре. По дефолт слага 2D мърджове, ние ще ги махнем, не ни трябват. Сега леко ще ги организирам. Ето така. Да сме малко по-организирани все пак. И сега какво правим? Ще сложим Image Plane на всеки от тях. Image Plane 3D. И сега ще направим още един Merge Node. Ще сложа още един допълнителен Merge Node, защото след това ще го използвам като Transform.
Сега ги конектваме заедно и сега като натиснем едно върху самия мърч, ще ги видим всички. Ето така. Ще почнем малко да ги организираме. Ще натиснем едно върху другия мърч, за да може да видим себе си. И ще оправим плейсментите на нашите PNG-та. Също ще аджъстваме и скейла, така че да са горе-долу равни по размер. Нещо такова горе-долу, няма да се стараем мега много. Ако нещо не ви е ясно и имате затруднения, или може би не съм споменал нещо в клипа, което не знаете, може да ми пишете налично, винаги ще ви отговоря, дали ще е на Instagram, дали ще е на X, няма абсолютно никакво значение, просто ми пишете и аз ще ви отговоря. Също така имам и Discord група, пишете ми ако искате влезете в нея, там има доста видеоедитори и те също могат да ви помогнат, има доста пичове, които обработват на After Effects там. Сега нещо, което наистина ще направи нашия ефект Next Level е Bender 3D. Така че сега ще го поставим. Слагаме на Clash of Clans Bender 3D. Ето тук отдясно може да видим Properties на Bender-а. На нас ни трябва Z value и след това дърпаме Amount-а. Ето както виждате леко го бендва тук. Това е доста готин ефект. Сега даже само по себе си, като го погледнем отгоре, изглежда доста по-добре. За референция ще ги хайлайтнем, Ctrl+P и се махат. Вижте колко по-зле изглежда. А така много по-добре. Бендато. Сега ще сме готови с аджъстването на плейсментите, така че нека да преминем към малко по-интересната част. В тази част вече ще добавим сериозните ефекти, които да направят ефекта наистина да работи и също така ще направим и готин мувмент. Започваме като добавим един Color Corrector, понеже аз искам малко да е синьо, понеже холограмите изглеждат леко сини. Ето е разликата, с без. Много е събтъл, обаче нали, малките неща е така правят големите неща. След това искам да добавя Soft Glow. Гейна го намалям на 1, мога да дръпна малко Glow Size. Абе нещо такова изглежда добре. След това добавяме Scan Lines. Много як ефект, мисля че много готино ще пасне с самата холограма. Може би малко повече синьо, една идея, така. И сега, много важно, трябва да направим самото opacity на PNG-то да е по-малко. Идваме на Image Plane, отиваме в Material и opacity-то така може да го дръпнем на 0.4. Може би даже повече, Абе ще го направим на 0.6 и после ако трябва ще го оправим. После какво ще направим? Ще копираме тези нодове и ще пейстнем отново, като задържим Ctrl-Shift и V. Това прави Instance Node на нещата, които сме копирали, понеже ще използваме абсолютно същия ефект, basically. Така че така ще го направим. Аз съм забелязал, че като самите нодове са Instance, са леко по-щадящи върху системата. И сега вече всички са готови, всички си имат своите скан лайнове. Окей, Макдоналдс явно не съм го прекачил. Добре, нека сега да направим един лек тест, да видим как изглежда. Ще въртнем Y value-то. Може да видите за какво стана въпрос. Сега забелязвам, че някои иконки съм ги оставил доста голям размер, така че ще ги оправя. Готови са.
така мисля, че размера е малко по-добър, ако трябваше да adjustнем нещо след това. Сега ще сменим само opacity-то на всички image plane-ове. И така вече всички са сменени. Може би даже леко ще ги направя малко по-сини. Както виждате, понеже е instance, всички се сменят. Ето така. И ако сложим, може би, леко повече glow, нещо такова. Добре, аджестването е финишнато. Сега ще започнем съществената част, най-важната. В нея ще направим самият ефект да изглежда готино. Трябва да видим какво се случва в клипа. Така че аз ще цъкна две върху този клип. Не, даже ще цъкна върху Magic Mask. Ето така. Аз натискам телефона ето тук. Трябва да направим така, че самата анимация да излезе от телефона. Това е ефекта. Ще сложа един keyframe на Scale value-то точно на този фрейм. By the way, ако имате проблеми с плейбака, може да намалите резолюшена. Нищо не направи, ще го върна. Добре, някъде тук искам да е увеличен размер, но което е стандарта. И тук ще keyframe също Y value-то. Искам да е тук. Добре, явно също трябва да keyframe и самия X value. Тук ще е така. И тук вече искам да е малко насам. Както виждате, тук правя някакъв мувмент с ръката ми, с който действително да свайп на самата анимация. Така че тук ще сложа keyframe на Y value-то. И ето, действително до тук искам се върти горе-долу някакси. Плейбака е доста лаги. Ще се опитаме да направим нещо. Много голям cheat code, който може да използвате. Много малко хора го знаят. Трябва да дойдете на рендерър 3D. Hardware renderer. Това само по себе си има доста голям шанс да ви бустне плейбака. В моят случай не го буства. Бустна го всъщност го бустна. Обаче какво може да направите? Идвате тук. После тук. И след това може да го направите това на едно. И по принцип в много ситуации доста буства плейбака. Както виждате, бустна го тук. В тази ситуация. Малко съм направил крива самия плейсмент на асетите. Може да оправим самия плейсмент, но ще отнеме доста време, така че аз какво ще направя. Ето тук, след като почвам да въртя, ще keyframe на X value-то. Ето тук вече излиза от кадър. Ще го върна в кадър. Ето така. Тук пак ще го върна в кадър, ето така. Даже няма да е тук, по-скоро ето тук. Ще намаля и Netflix, понеже излиза от кадър и нема кефи така. Също и Макдоналдс има кефи как излиза от кадър и него ще го намалим малко. Нещо такова. Тук малко ще аджъстнем още X value-то. В принцип няма да ви се налага да аджъствате X value-то, ако направите PNG-та да са в кръг. Може би има някакъв начин да се направи по-лесно, но сега в момента не мога да се сета. И просто го направих така. Сега тук вече ги изхвърлям нагоре. Уп. И трябва... Уп. Ей, тук вече трябва да са фракнале. Ей, така. И basically това е същинската част. Сега ще го рендърна да видя как ще изглежда и да видим какви аджъстменти трябва да се направят. Всяко може да подобрим. Самите кейфрейми са доста линиър, трябва да ги изнем малко. Така, ето тук самия кейфрейм трябва да се оправи. Сега тук трябва да го направим по-бързо да се въртне, защото правя ей така. И действително да се забавя с времето, въртенето, нещо такова. Идваме на Transform 3D, което контролира всички PNG-та. Както ви казах, ето тук трябва да го изнем. Ще пробвам с Flat. Ще цъкна T. Ще го направя малко по-смутнато. Ето така. Сега тук действително се трябва да тръгне малко по така агресив. Може би не чак толкова агресив. Тук ще трябва да сложим кейфрейми на другите простоти. Ще сложим и на Y keyframe. Сложим навсякъде, където имаме keyframe, да сме sure. Ще видим дали ще направи нещата по-лесни или по-трудни за мен.
То тия кейфрейми са направо цяла наука, този сплайн панел. Добре. Да. Даже направи много готин ефект, който нямах за цел да го направя. Само тука пак трябва да го направим леко по-агресив да тръгва. Добре, хора, набрах тактиката. Изглежда, че трябва да сте изолирали X-валюто и Y-валюто. Не знам за какво не сетих по-рано и просто така си ги аджъствате по кейфрейм да се матчват. Естествено няма да се налага да прави това, ако от самото начало си направите самия кръг да ви е перфектен. Добре, хора, мисля, че така е много добре. Много време загубих с аджъстването на сплайн панела. Но да, действително така става. Най-хубаво е от началото да си направите всичко. Да не се занимавате после. Сега ще го рендърнем и ще видим как се е получило. Добре, рендърна са. Дайте да видим как се е получило. Добре, хора, това е краят на видеото. Надявам се да ви е харесало. Вие ако експериментирате ще получите по-добър резултат. Но както и да е, ще се видим в следващото видео. Лайк, сабскрайб и до скоро!